Комисията по социална дейност и здравеопазване. Първо да гласуваме кворум. Докладна записка от Валентин Димитров, кмет на община Генерал Тошево, относно утвърждаване на списък на медицинския персонал в училищата и детските градини и определяне на заплащане на транспортните разходи. И втора точка, докладна записка от Диан Димитров, заместник кмет на община Генерал Тошево, относно откриване на процедура за провеждане на конкурс за избор и управление на медицински център 1 Генерал Тошево и ОД, който съгласен с мен е гласува. Първа точка. Утвърждаване списък на медицинския персонал в училищата и детските градини, определени за плащане на транспортните разходи. Запознали сте се с точката и решението е на основание член 21 алинея 1, точка 23, алинея 2 от Закона за местно самоуправление и местна администрация във връзка с член 47 от постановление номер 28 от 16.04.25 година на Министерски съвет за изпълнението на държавния бюджет на Република България за 25 година и член 256 алинея 1, точка 8 от Закона за предучилищното и училищно образование. Общински съвет Генерал Тошево реши: утвърждава списък на медицинския персонал в училищата и детските градини на територията на община Генерал Тошево, определя заплащане на транспортните разходи за учебната 23-26 година в размер на 100% от стойността на реално извършените разходи. Удостоверени с билети, фактури и абонаментни карти за пътуване по маршрута на местоживеенето до место работа и обратно, както следва, са изброени медицинските сестри, които пътуват. Откъде до къде. Възлага на кмет на община Генерал Тошево да извършва последващи съгласно закона действия, който е съгласен на новата сума. За. Само искам да се питам, къде взе Оскана Джил, това стипендиантката, която беше. Да, тя започна работа в ДСБ. Се заплаща от лягно транспорта и да, се помня, че тя не втора точка. Откриване на процедура за провеждане на конкурс за избор на управител на медицински център 1 Генерал Тошево, ЕОД. За кой ли път? Шесте, може би, не знам. Седми. След че да не чета всичките тези работи и решението. Като някаква промяна има ли в... Може ли да се направи някаква промяна? За да може да отговаря сегашния управител. Закона казва така, някой иска да прави това промяна. И някак да е предложил нещо, което не е законосъобразно. А какви договорки имат в други медицински центри, които са общинска собственост, на територията на България, на държавата ни, те да се носят отговорност. Това е, трябва да се внесе съответните ползи, ние сме го коментирали. Та или иначе няма кандидати, може би това е основната пречка. И затова се налага, откриваме, процедура не се явява никой, временно 6 месеца се управлява. И пак, от доктор Штилев и юристи казват, че трябва да продължим с процедурата, колкото и да е, как да кажа, неприятно. Всеки път едно и също, иначе чисто като процедура няма никаква промяна. Променяме реално сроковете. Моля? През 6 месеца. Да, през 6 месеца, датите. Най-хубавото нещо, че е добро финансово състояние. Да. Медицинският център е работещ. Значи определени комисията за организиране на провеждане на конкурса трябва да има двама общински съветници, юрисконсул
от общинска администрация, служител на общинска администрация, двама общински съветници, сега ли трябва да се определят? Може сега. Преди бяхме аз и доктор Бонева, доколко се срещам, ако сте съгласни с това, моля, който съгласен да гласува. Това закривам заседанието.